Децата бяха разделени символично на отбори, като всеки екип имаше тотем с причудливи имена на полярни животни – вълчи вой, пущорелия кит, бързоногия лос. Целта не беше непременно първото място, а придобиване на знания за природата чрез преки преживявания. Идеята е децата клиенти на комплекса да преживеят една красива зимна приказка, строейки иглута. И всъщност ние ги учим на технологията на изграждане на иглутата, умения за оцеляване при екстремни зимни условия. Те ще получат и информация за народите, които живеят в арктическия пояс на Земята и начина им на живот, начина им на оцеляване. Под съпровода на автентична ескимоска музика, сръчните детски ръце издълбаваха блокове в снега, които да послужат за строителен материал на иглуто. Научихме как се прави ледена къща. И как се прави? С лопата, блокчета. Трудно ли е? Вземаш една лопата. Не. Вземаш една лопата. Вземаш една лопата и почва с снега. Знаеш как? За мълчуганите всичко беше игра, но научиха и ценен урок по оцеляване. Да не мислиш много за себе си, ами да мислиш за другите около тебе така и да ти е всичко така преповдигнато, да знаеш, че няма нищо лошо из природата, че ти ще си оцелееш. И другото после си идва от само себе си. 5 иглута се намират в двора на комплекса за социални услуги и могат да се превърнат в площадка за игра до края на зимата за децата не само от квартал Родина, а и от целия град.